Здравейте, аз съм Шел Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще гледате паркур с картинг колички, след което с едни малко гадни джипове. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още от тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така съвсем скоро ще направим и епизод как си купувам онази нова подводница и я обзавеждам. Да не забравяйте и че днес от 17.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където отново ще играем GTA 5 Online и ролплей, като днес би трябвало да бъде финалът от делото срещу Славчев, а по-късно ще играем и с героят Гуентен. Така че не го изпускайте, отново напомням, линк към стрима долу в описанието и може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Айде! Маре, тия са много странни, гледайте ги как из... Монстре, каза, че си направил мют бутон за тия работи. Да, забравих, извинявай. Айде, каза с това Марина! Тихо, бе, бате! Кво случва? Що мислите? Айде! Дай газ, бе! Айде! Стой, стой, стой! Леле. Маре... Защо? Не, бе, стига, бе, бро! Започвам да ви кам. Нали? Да, мерси, бро. Да, мен ме избутах от втора позиция, защото гледах чата. Не, тук от първа, бе. Аз съм първи. Ангеле, кога си бил първи? Мене ме бутаха, бе, бате. Откъде да знам некои ме бутаха, че бе, бе, така, добре. Не искам да съм го възръстил. Стойте, стойте, не се блъскайте! Върнете се, фро! Коце, на опашката! Всеки... На опашката, бе! Всеки, който се предрежда, всеки, който се предрежда, го блъскайте! Ба, те няма да игра с вас повече, кълна се. Има си редица, съобразявайте се. Ей, аз бях в началото, като почвахме, докато не ме избутаха. Който ме избута, Сара му е гадно. Ейми, и ме избутаха. По-скоро на тебе ти е гадно, ама... Абе, бата, от първа позиция ме избутаха, бе, брат. Дай, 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 дай. Окей. За сега е добре. За първи път не съм паднал в началото. По принцип го дава де лесен паркура. Еми не е много труден. Няма да има нещо. Приятен. Аз до сега не съм падал, ще гледам да го мина без падане. Аз падна с някой му издясна много тежко. За мен това ще е лична победа, да го мина без да падна. Пък не ме интересува за вас. И тук що падна пред мен. Така, айде пак в дупката! Не бе, брат. Шорти. Оп, четвърти. Фро! Така, какво да съжалявам, че не гледам. Бля, бля, бля. Чак къде връща, бе. Ами, няма много чекпоинти. Здравей, фото. Ох, фро, блъскаш. И ти веднъж да си в топ 3. Какво? И ти веднъж да си в топ 3. Нали? Сега само, защото го каза, ще падна. Ей, да не паднеш. Спомни ме как не го оцени. Давай, давай, давай. О, what? Кой това е? Аз да не седна от да питам. Ау! Не, ей, ти обокуци едва се изкачват обаче. Стой, че не гледам. Стар да ми поблагодариш. Ага. Мерси. Леле, това е просто кенсър. Абе, какво е това нещо, бе? Това нещо го бяха давали безплатно наскоро. Аха! Еми, вече ще ти изправам. Това тук е малко безмислено, ама окей. Това не ти трябва засилка, тук предполагам. О, нагоре, what? Ланка, давай. Да, намали, намали, намалете. Кам? Да не изкачите. За момента всичко е идеално. Перфектно. Но той ни пада, това ни е честно. А, ми за момент. Оп, ти го каза и някой падна пред мене. Е, ти изи топ 3. О, коря падна, не, той пича беше много напред. Ама монстър е първи. Защо ли? Защо ли? Ими, защото ме вуснахте в началото и си върнах позицията. Не. А, между тя ви засил. Какво не си? Не, чакай, чакай, фро, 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 фро! Ай, трябва засилка, трябваше да се пробвам. Да, трябва засилка. Трябва да се хвърля. Това е много приятно. Това е само приятно нищо. Нали?
Е, такива състезания ми харесват. Така... Фокс, искаш и без кола. Значи... Какво? Става една победа да имаш за клип. Ох, добре, само... Айде! Си добър човек. Сега. Знаеш ли какво ще остава пак си не, това не... Тя не ми вари количката. А, това тук е лесно. Проф. Зигзаг. Изи! Мерси, мерси. Ага, бе, търа, торе. Дай. Пака ме мина. Изи! Даме, че остави победата. Бе си, това е много яко. Циганин! Арабин! Леко, лекичко, шорти, лекичко. Общна, колко чакате, изпреварите преди кран. Така, дайте тия да ги заглушим, че явно те ще си играят за победата и без да спазват някакви правила. А, тука котото изпитва някакви затруднения, монстъра завърши първи. Това ще трябва да се засиля. Няма да стане без засилка. Добре! Направих го. О, мале, тука щях да падна. Не съм паднал нито един път. Тук ще трябва да дам назад. Назад. Не, няма да стигне засилката. Е, сега вече трябва да стигне, добре. Мале, Фрош, тях да те убия! Ако ме беше обърнал. Няма да се проваляме накрая. Добре! Къде е финиша, бе? Колко още има? Малко. Тук има някакъв зигзаг. Това трябва да е лесно. Оп, финишът трябва да е там някъде. Хайде! Виждаме го! Удри! Направи го без нито едно падане. Това беше много яко. Ангеле! Не, всъщност се наложи да се разпълниш на две места, така че няма как да стане. Е, чакай, това не е фейл, това е респаун по принуда. Така. Хайде. Let's go! Айде. Леко! Леко, бе! Ей! Майчице, мило, един умря! Аз съм радо, че сте във това. Някой не знае, Джойстик, кой беше рецензът? Мамка му, колега! Ама дърпа, бе, защо го стахте? Ама, чакай малко, без да се блъскаме! Защо умря? Кой падна в дърпа? И моето умря. Аз се разпавам един час, бата, как е случва. Брат, някой е така, отидох чак на трета скоро, сигурно и той не му е тръгне вече. Аре, разпауни, бе! О, помислиш, че го изпуснах! Не ми стилян много, бата. Стилян, на мен нещо не ми разпавна. А, ето. Не ми разпавна едновременно. Уху! Така нежно. О, така, не нежно. Ай! Много нагоре, бе. Така! Това трябва да го щупа, нали? Само едно ще щупя. Абе! Аз съм направил като животно, бе! Бате! Сериозно ли? Помощ! Помощ, бе! Няма да коментирам. Кой е тука това? Не! Денката идва! Аз ти го щупих, брат! Помислих си, че мога да мина през средата, а то не можеш! Чакай, какво? Трябва просто да скоча напред. Оп, чакай! Леко! Мали! Така, отиваме към голямата постройка. Това прича някакъв холдинг. О, моля, как се забих! Ох, бананя. Аз съм тежко пана на карта. Мърдай, Денчо! Чакай, Денчо е... А, мале, това няма душа. Чакай, what? Аз ви казах из... Ай, той е взел чекпоинта, мръсник!
Правим, човек! Помощ! Какво? Чакай, то тази кола няма дошъл. What? Какво? Не, ми бате, просто ви се заковахте в бариерата. Аз... Не, паднах! Ще си изям! Да ти е вкусно. О май гад, какво е това пред нас? Бате, тази кола веро няма душа. Реално не е трудно, ма колата е... Оле, не, майарче! Да. Ужасно бавна. О, пич, благодаря ти за звездичките, ама сега точно не мога да прочита съобщението, после. Тази кола е много по-яка от дюновете. О, не. Аз не мисля така, няма кой да бие дюновете. Много по-яка. Не помня кой има спектейтваш, като се търкаля. Хайде малко тука футбол да ударим една топка. Е така профилактично. Денчоу, ай ме изчакаш! Е, айде да... Не, фърли се! Ай! Стига, бе! Тука дръпнах. Стига, бе, този! Оп, така, търку. Виж го сега как за един чекпоинт ще ме мине тоя и заради онова тъпо нещо, дето бъгна. Майчици мила. Насам! Аз съм с банана кара, защото ми дава късмет. Това между другото, аз никога не съм го играл. Помощ, приятел! Дотрапя колички. Така. Тука на газ ли трябва, без газ ли? А, добре, бавничко е. Човек, тази кола е толкова яка за управление. Направо нямам тук. 10-10 дам. Ще имаме дюнчета спокойно. Не. Ден, кайде пътни някъде, бе, моето момче, бе! Аре, бе, пътнете да може да стои. Ооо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 
Не! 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 Ела! Бягай от тука! Бягай! О май гад, излъж станах от 50 на 100! Не, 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 какво случва, бе? Утро, блия съм. Но някой да цъкам по два пъти бутона на W. Дай, дай, дай! Аз се знам. На първа. Ангеле, стой! На първа. Ай, това, ако е с джойстик, ще му е по-лесно на тая гад мръсна. Аз съм с джойстик винаги, бе. Не, поспей. Поспей да го направи. Аз загаснах. Грасна го вика, мате. Моля! Моля! Не, пак го направих също той човек, ти ще гледаш ли са? Защо да пошли? Стилят на бот! ДЕНЧО! Извиняй, па! Абе, ние сме много тупи мужчини! А, ясно. Добър да не повярвам, брат! Да, блъскайте се там! Харесвате ми! Дори да го оцелих, бе, брат! Айде, давай колички! Между другото, аз бях така, като играй за първи път, не знаех какво бе трябва. Идвам! Идвам! Не, не идваш! Мамо, даваш ми. Ето ме! Мамо, дават ми по Фейсбука! Мамо, дават ми по телевизията! Така! Аааа! Имаха, баща ми вика, нямах място на телефона. Наполовината съм. А, окей, аз взех чекпоинта. Ка. Тук са някакви лупинги трябва да правим. Чудеси. А, не виждам. Не виждам, а, ясно. Ти го взема. Паркур е по-приятел. Да, да, това не е от паркурите, дете се стъкнат на един чекпоинт един час. Да. Къде е това, бе? По 2 часа на чекпоинт. А, ясно, взех го. Взех го, няма проблем. Идвам, Васенце. Да, аз не знаех, че трябва да се респауна тука. Мамо, падам. Топ паркур го препоръчвам на всички. Които гледат, които да бабите. Оооо! Не се ни чупа. Къде е чекпоинта? А, е, там. Охо. И сега къде е? Стой сега, стой, че трябва да завия. Йо, what the fuck? Аааа... Аз не знам къде е лъч. Така. О, той не го знае, бях го завратил. Къде е тази глупост, бе? Кой се преби тука, бе?
Емперо, какво трябва да направя тук, брат? На лупинга, трябва да се респауниш. Чакай, че тази кола се стъпва. Така, ето че сме горе, това е там. Так, кола има невъзможен хендлинг, поне във въздуха и така така. Мъс на газ! Свалка. Направи го! 105 споделяне сме, вече ще се случат, мога да умра. А ние сме на 230! Газ, удари това споделяне! Чакай, какво ти пусваш? Натали, лавата част от това. Перо, тъй като ти ще вече стали да не финишираш. Теренката е зад мен, тая твар. Това е трудната част от целия... АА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  Да, Шадо, много прекъсвам микрофона, не може да разберем тази мистерия, сам поне мисля. Има защита против викане. О, мале! Денка, и ти ли си стресен? Да. Добре, добре. Радвам се, значи, не съм само аз. Избързах аз. Не знаех, че ще има такава глупост. Давай. Няма да. Добре, взех чекпоинта, окей. Трябваше да паднеш и там. Щях да съм много щастлив. Де е нипката? Де ти щеше да си, ама не си. Добре, мога ли да не финиша? Стилено. Чакай, той имаме доста време до финиша. Той е дълги, чакам ли. Не ли е ми харесва, много е чу. 10-10 паркура. Бързо. Чакай, от другата стръпа. Това не ми харесва. Мали, поднес. Абе, дали взех чекпоинта? По-добре, взел съм го. Сега сме на... ето тук. Абе, щом не е паркур да си чупим клавиатурите, не ми го хвали. Какво се случва тук? Така. Много топки. Денкай ми ето, защото ти си нямаш. Вземи една. Ага, ясно. Опа! Забих носленце. Камерата, ужасно. А, на къде сме? Ясно. Доле на спирката. Не! Опитах се да сейвна. Много. Какво викаш, Денка? Ууу, дръпна пред мене. Това е добре? Не е добре. Сега на къде сме? Аха. Меджик, перфектната ми идея да се репортирам. Спокойно, ти нямаш късмет, ти ще фейлнеш. Така ли бе? Да, аз фейлнах няколко пъти. Пътни Денчо! Няма! Твар! Това не се го взе. Като някакво се... На къде? А, чуди се! Аз поне не се чудя. Е, ти си готин без знаме. 9 чекпоинта! Вече 8! Намаляват! Това деца въртничка, не трябва да отидиш? Бре, защо бързам, бе? Падна ли? Да. Ай да ти е сладко. Моля, го хванахте криво. Аз просто падам и ме пуска по-напред. Моля, ще пишете някъде. Боц. Ехе, Денката е доста назад. Кадоле, ти вярваш ли, че има такова нещо като късмет? Дооооооо, определено! Особено на паркури. Не може на най-лесните да не мога да ги минавам, а най-трудните да ги минавам. Да, я съм така между другото. Аз чилвам на терориста, брат. Окей, да, туриста, айде. Чакай. Лил Марто? Ай, не знах чекпоинта, окей. Аз ти чекай, бе, Марто. О, Василе, виждам те! Виждай ме! Айде, момчета, финиш лайн, бичес! Стана ли ти тъпо, а? Така, до тук ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!